Здравейте, прекрасни индивидуалности в мисловна оренда. Так му се прибрах от Гърция и така още малко хладничко, но вече се позатопля вкъщи. Затова съм по-така. Днес така ми дойде музата за това видео. Също не казвам, че е необходимо да пиете, даже по-рядко, но днес съм на чаша вино. Здраве! И си разсъждавам. И ми дойде импулс, защото всъщност мисловната оренда и въобще всичко, каквото прави, ако не сте разбрали, е вдъхновение. Всичко това е през канала на това, когато си свързан с твоя потенциал, с източника, с това, което си. И точно затова всичко е толкова ценно, толкова полезно. Разбира се, който го усети, но си посява семенце където е нужно. И така, днеска така, има тук някои сериали, които чат-пат като ги оцеля ги гледам. И от тяхен коментар ми дойде много интересна тема и разсъждение, затова правя това видео. И то е на това, когато се държиме грубо с близките за нас хора. С любими за нас хора. Защо е така, си мислите? Запитвали ли сте се, замисляли ли сте се? Много ми хареса това разсъждение тук, което така на филма мина, е, че всъщност, защото обиждаме, държиме се грубо с близките си, когато искаме те да постъпват както ние желаеме. И се замислих над това. И има резон. За мен има резон. Дори се замислих аз, когато, примерно, съм по-остра, дори не само с близките ми, дори с хора, и тогава, когато всъщност не одобрявам някаква тяхна постъпка, един вид не постъпват както искам аз или както мисля аз за правило, за редно, в каквато и да е ценностна система. И това е много важно, или въобще всичко, което правиме, защо е важно да го осъзнаваме. Е важно, защото когато сме осъзнати, приключва всичко, което е модел, всичко, което е по инерция, и всъщност ние вече взимаме силата и може да видим кое ни е полезно, как ни е полезно, как да постъпваме и така нататък. И в крайна сметка всеки си е прав за себе си. Така че ще ми е много интересно и вие да споделите какво мислите по този въпрос. Някакви въпроси, някакви теми, които ви интересуват и вас. Пишете под видеото, много ще се радвам. Така, нали, хем може върху тях да разсъждаваме, хем и аз, нали, във видеа, хем може и вие отдолу в чата, така че със съобщения също може да си обменяме мнение. И така ще е хубаво, нали, да видя, примерно, по тази тема вашето мнение. Бъдете смели, пишете, споделите, ако ви е интересно. Това е идеята. На мен хубавото ми е, което, честно да ви кажа, не съм го виждала в друг, колкото и както и да ви звучи. И предполагам, че са малко хора, затова все още не съм го срещала, е, че аз като специалист, като човек съм комплексна личност. И при мене се балансират, нещата са в баланс, независимо дали ще е тяло, психика, каквото щете, баланс, което пък най-здравословното. И също така е пълноценно ми е, че аз не съм само в един аспект добра. Да, разбира се, в едните си малко повече, това съм съгласна, но все пак като цялостно аз съм балансирана личност и държа на човек да има тази компетенция и баланс. И мисля, че това, за мен специално това е пътя, не да си само в една област, само примерно психика или само физика, а да си така балансиран. Както имаше едно време, един израз, нали, да си за жената, примерно, нали, да си с жена, Кирия, демек, ми идва на гръцки, нали, но примерно госпожа
такава български, да, един вид дама навънка, вкъщи, нали, да си спитони кокира, смисъл домакиня, нали, да можеш да си приятел и така добра любовница, нали, в интимните отношения. Което съм напълно съгласна. Но особено за жената е толкова важно да е балансирана, осъзната, защото тя възпитава и децата, да може да е тези архетипи в себе си така да ги овладява, да е осъзната, да се развива, разбира се, защото пък ние нямаме логично мислене и на нас ни е нужен мъж така да ни структурира. Но е важно това. Важно е да може да си го признаем и да търсиме и да се развиваме в тези аспекти и да поддържаме, да, и визия, да поддържаме и вътре същото състояние, и знанията, и мъдрост, и като домакини да сме добри, нали, жените и така нататък, и така нататък. Така че това е важно. Защото много повече тогава по-пълноценни деца, личности, индивидуалности може да възпитаме. Това е моето мнение. Така че във всичко, което правя, гледам да ги балансирам тези неща, както в силови оренда, спорт и ориенталски танци. Даже сега съм им подготвила така една изненада на участничките, както в академията разви своя потенциал. Да, там имаме също знания, но всъщност имаме така също и поддържане на физиката и в академията. И въобще много благини, които е редно да правиме. Не винаги ги правиме, затова в група е по-лесно, затова средата ни подпомага и затова заедно градим един по-добър свят, една реалност, в която ние сме по-добрата версия на себе си и тези около нас също. Живеем наистина в по-добър, по-любящ, по-благодарен, по-благоденствен свят. Това е за сега от мене. Прекрасна вечер и до скоро! И честита нова 2026 година. Извинявайте, забравих, че това е първото видео за 2026. Наистина да, тази година, 2026, съм за първи път в България. Честита нова година! Пожелавам ви да сте повече здрави, по-радостни, по-изобилни, по-добри със себе си и с другите, по-осъзнати, по-неутрални, по-щастливи, по-присъстващи тук и сега. Повече себе си. Прекрасна година!